Скоти БГ. Здравейте, пичове, аз съм Супрекс от БГ. Тук при мен е Скоти. Пи България. Да, и аз съм епизод 5. Аре, да тръгваме да се биеме. Чакайте си, чакайте да спират. Защо ще го спираш? Тушки с пиленци. Ой, мелефака. Чакай да покажа какво имам в Ender честа. Така. Вижте какво имам. Вижте какви постиняци. Стига ви кабе, ненормални глупав. Той е глупав. Вижте аз кой имам в Ender честа. Ееее! Омага. Ни гащи едни. Сим ли фул енчант айрон, бро? Да съм луд. Да. 3 даймонта и 4 даймонт форда. Да. Така. Това клипче ще бъде пуснато днеска. Аре! Уира! Убих О, това. някой ще умре тук. Аз го убих. Не. Не, Протекшън. това остава на половин хил. Ох! Някакъв така мацавна. С какво мацавка, бе? Пиленцето ми. Yes! Брете, букуци с тренката ти бие. Ти с трендка. Не бе, той те бие. Пуп! Не бе, би ме тапанар. Не съм те ударил. Педерас. Какво ма, курво? Тапанар. Бе, майка ти потката. Дедо ти пука. На майка ти сперма в устата. За теб. За теб. Майка ти за PvP бъндър. Педерас. Но да, бе, той мен ме уби. Аз... Преди имам хора 229-135 кил. Ой, про! Трябва сорт. Винаги като погледна в фонтанчето намирам мечи. Аз се намирам. О, сега ще убия той този газар. Пуф. Омага. Омага! Взех му един хил. Това се просто. Аз ще викна проф да го убие. По-скоро той е него да е мага. Колко кил има и това? 208. О! Фак. Аз те уби. Майка. Ти му уби. Аз се обърди с малко. Кой е? Не. Кой е? Ти? Няма прав. Iron Sword. Омага, аз го бия и той не му взима Него аз просто скачам и ме уби. А то PvP панер. Окей, хора, епизод ще бъде свършен някъде за 140 150. Ето на... Айде, за комена, бе! Това са май. Ето аз пичам, бре. Тука полшинки се размятат. И аз стигам да убивам някой. О, Грудо! Аре бе! Омага, то си пусна стрендка! Аре бе! Ау! Вземи 3 хилта от един удар, човек. Не, то с тренд! О, пико! Маму! 3 хилта ми взима от един удар, то ще му... Базата ме бие с гола ръка, ме уби на 3 удара. Туп. Нормално. То сигурно с тренд, човек. Ризо. О! Айрон Бронь, човек, взех гащи. И аз. I place, I hate. О, магазин! Дявол, бие ме, педера. Беном, майка ти фотка. Ей, би сега боклик. Мадафака! Беном, майка ти фотка. Ей, би сега боклик. Аре бе! Ей, то къс, нещастен, прост. Охо, то на 3 хилта. Бум. И да хората мисля до екрана на тази поредица. И аз така. Няма какво правим, освен да се биме на PvP. Да. И следващия клип ще оцеляваме. Огрифиха ми, махни за малко, огрифиха ми и тъй. И война. Направих се още една къща, пак ме огрифиха и война. Една къща пак ме огрифиха и вече реч питнаха. Къщите така. О, взех 12. Та хора, ще се върна след 2 секунди. Ей, Иванка, мама, видеш, чакай 2 секунди, така че си. Окей, аз съм супер сус. Абонирайте се и за двамата, защото сме пичове. Не. Следващата поредица. О, ние бех! Тапанар. Къде е това, бе? Ей! Къде си? Where are you? Омага. Гати... Бъга. О, кирка. О, неща. Мога то дошъл направо с кабелстона тук, бе. Кирка, до тук.
Фак! Следващата поредица ще бъде с оцеляване или минигейм. Нали? Аз съм започнал минигейм поредицата, че трябва да играем в hub.kcraft. Окей. Аре, след малко, като свършим. Аз няма IP, ти ще ме отидеш, аз пак ще съм. Аз го не знам. Нямаш ли? Да. Трябва да питаме баща пак. Сиренце Mine Dead Block 355. Ама той голяма биджо е. Той използва всеки за нещо. Като си няма какво. Ма той май има PSP. Няма PSP, това не е. На кой? Oh, Miley Cyrus, the best. Ага, каква простия казах в момента? Мага някакъв с водичка. Дим и не, че искам да я хейтвам. Ооо! Fuck you! Добре бе, то дъче ли пие диамантения место. Аре, бе. О, взех му. И аз взех. Ама не сега. Аз те убих. Кога си ме убил, бе? Не си ме убил. Уби ме. То на хилти половина. То бот. Под Долан умря с мене. О! Взех фул енчант О, мага, трол бебе. Трол бебе. Абе, това е трол бебе. Не бебе. Бабе, виж, че пише бабе. Ето, трол бабе. Ама се чете бейби. Трол бабе. Всички му викат трол бебе. Ама той е трол бабе. Ама всички му викат трол бебе. Ама той е трол бабе. Ама той е трол бебе. Той е трол бабе се казва. Трол бебе. Следно аз ти викам на тебе рускица. Не, той е рускиц. Ама тук съм с рускиц. Иначе си супер ексос. Аре бе, кой ма бил заде? Къде ма изпрати този? Сега я ще те изпрата. Това беше, къде те изпрати? Аре, стига! Ей, конце. Вземи този демидж, бе, момче. Взех ти едно сърце, I am pro. Аз ти взех 3. Не си ми взел 3, аз бех на 3. Имам преди взех ти 3 като... Дъма бутушки! Виждам! И дъма наградник! Взех го! Дъма наградника! Ще го става в честа. Ще мреш, бе, убихата. Не са! Остави го! Защита 3! Фарс! Огнен защита 3. Той е с огнен защита 1. О, дъма наградник! Това си. Трябваше да те убия, аз тъмън те убих и ти го стави. Не си ма... ти ли ме уби, бе? Мерси. Имах и енчант меч. Аз взех моя. А къв даймонд ли беше енчант? Не. Нали си го взел? Още неща. Fuck you, where did you... Много ще мре. Зъна. Взех всичко. Мамо, какво стана, бе? Добре, бе, той е PvP бендер. Той е гати прото, бе. Той е много... Судър. Бедър сквит. Бам! Бенч. 6 мотора. Добре, бе. О, ревенч. Генерал. Абе, той е генерала, каква позиция? В смисъл, висока позиция ли е? Като какво? Генерал е псуиси. Не, генерала е... Къде беше? Ревенч е генерала. Ревенч. Иначе той е някакъв приятел на тоя. Админа. Човек имам който един чанкнат на градник. Дай да взема тази броня за 5 години. Сега си въпил е тъпана, ще тя ще дам на градник, бе. Ще дам на градник! Окей. Ох, убил. О, не, диамантите ни дойде. Човек, аз съм пълен от Iron Bron и някакви глупости. Аз съм пълен от диамантени. Искам да изляза, ама няма да изляза. Ако имам стрейнтка, тогава ще изляза. Апал, мадафака. О, май то с Iron Match. Ми трябва един Iron Match, човек. Аз имам Iron Match, сега ще кажа енчанта му.
Къде беше? Отблъскване едно. Не ме интересува, трябва ми да си изкаба малко айрон. Имам предвид да ги излезе и да умра. Ще се освобода малко място за други нещо. Бум! Ето един меч намерих. Дева този взе. Чудата. О, взех енчант меч. Не бе! Не, извиняй, грешка. Гре. Не. Намага. Двамата се самоубихме едновременно. О, брони, меч, сърпрайз. Добре бе, нищо не взех. Ти ще умреш. Не. Ще умреш, бърче. Чао. Няма, аз тук почти кирнаха. Дай си обаче един айрон форт, дано поне шарпнес. Кнотбак е добре. И моя беше кнотбак едно. Добре бе, то с брадичка ли не би бе? Най-то нямам на гърдници, имам колко се... Мамо. Колко наградници имаш общо? Аз знаеш колко диамантени наградника имам общо? 3. 1, 2, 3, 4, 5. Дай един. Дай едни гащи. Дай една каска. А пък ако бутушки няма ти дам абсолютно никога при живота си. Взех. Защото имам само едни бутушки, имам и 4 диаманта. Мисля си направя с тех бутушки, обаче по-късно. Аз имам 3. Какво имаш? 3 диаманта. Аз имам 4. Ходих на такова. Ларпа сит. Ти си с айрон броня, Сяма биве! Ето скупат от бойци, кой си мислиш, мен всичките ми скачат. Като си с айрон неща. Няма нищо, имам 142 кила вече. Правя 145 и свършвам тук. Много дълго ще е. Ние вече от колко време снимаме? То толкова. Аре бе! Един диамантен меч има един газар. Но то ме уби. Ето. Не, от другата дупка. Последната дупка. На старата дупка. А то е на фул хелт. Няма нищо. Но той те уби сега, нали? Да. Аз съм доволен малко, че така освободих 3 слота. Хяп! Ама гъто с нещо има убива. Бич. Обаче съм бъкал на Брони Фендър, често, което не е много хубаво. Що? Хубаво си това. Защото хубаво е, ама не са диаманти. Моите са диаманти. Абе, то си мета стрендки у краката. Ти взели стрендки? Не. Ама FPS ми е паднал. Бебе. На мен не ми лагва. На мен не ми лагва, обаче ми е паднал FPS-а. Защото, не знам, Аре! Му взех половин хел, той е. На кой бе? Той ти на айрон. На този ли е? И аз му взимам сега. Не му взех. Бей, той е диамантения! Той е авка. Ма гъбе, то с СМС. Пише хоми, не може да го биеме. Има поженка за такова. Мале, какво видях? Много важно нещо. За убиване на диамантен. Знам как ще намалим много хелт на тоя. Дано да не си я взели. Не си я взели. Какво е? Отрова 2. Аз ще го метна те на тоя. Аз я взех. Дебо. Меташ я веднага. Трябваше да я метна, обаче умрях. Да цъкнах 10 минути умрях. Айрон брони. Имаше? Коя дупка? Тая новата. Те ги взеха, ама... Бум! То го бият сега с айрон брони. Това е PvP тоя! PvP! Бенгер умря. Ванката умира, се казах. Ванко бе, Ванко. Ето умира. Сега следващия, който умре той. Следващия, който умре той. Аз ще умра следващия. Той ще умре, човек, аз ти казвам. Мамо! Аз ще умра, аз си казвам, аз ще умра. Що ти в Брони? Никакви. Умрях. Пошенката още е там. Пошенката е... Аз е там от меч, тя да се прави, че нямам нищо.
Да. На, ще убия са. Те възех Diamond меч и ме убиха, бе. О, не, PvP, гангър. Ще му викам на то PvP само. То PvP-то беше с дъмамеча и аз му взех 5,5 сърца, 5,5 сърца. Yes, меч! Аре! О! Кой ще умира? Сори. Мадман. Ебатите пак. Ама то трябваше да го кръстиш ебатите пака съм. Не! Аре бе! Какво? Ай! Аз съм про. Той човек аз си към то. Кой? Той умра. О, то сме би. Килна, аз на диаманти не му взимам някакъв мизерен хед. 2 хелта съм взел на този диамант. Какво? Постижение? Има диамантен от дупката, аз се бил от тази първата дупка. Втората. Аз идвам. Няма диамантен. И ти са гътна. Не, виждам го диамантен. Не, няма го. Той скачи. Знаех си. Ще те килна. Мастер Инвисблед. Къде? Искам броня. Не, искам един меч само. Добре, бе. Окей, айде ми си колко кила имам. Ако имам 45, слушам епизода. Аз имам 202 кила. 145 ако имам, аз пък 45 ще. Аз казах 6. Не беха ли 155 трябва да имаш? 145 казах, не имаш. То на пихе от Кевин и умря. Кой? Кевин умира, ето. Само мира. Следващия, който умре Кевин. Следващия, който умре Кевин. Кевина. Има ли дъма брони? Той умря отдавна. Не, ето го тук. Той ли е? Да. Той ме убива, да. Гуфе HD. Нападнах на 15 човека. Взех на Марио главата си я сложа. Вижте ме къв съм газар. Аз взех някаква каска. Винаги като сега задолу в дупката или някъде, винаги взимам гащи или каска. Най-рядко на гърбите. На мен ми трябва бутушки и то дъма. Вижте ми там. Ела там в една дупка, където се криехме. Окей, идвам. Си дам един сворд. Окей. Чакай, че някакъв... Омага, точно пажната ли? Удариха PvP БГ. PvP-то. Бързо! Дръж. Нищо не взех, маре карай. Мама! Ти ме уби. Аз убих всичките. Ама защо на някой изписва името му и умря? Не изписва от кой е умрял. Чакай, идвам пак. Защо? Мятам ти букси. Къде? Тенкс. Така. Аре да идем да ги избиеме тия бичите. Ти утре си ме, тази ще ни килнат. Не знам. Това е по-безопасно. Там има брони. То с тренка. И той веднага и мене, и тебе. Той човек. Не, Той колко кила направи днес? 150 човек. 1000. И повече. Поне повече. 150 направи. Той беше диамантен, по едно време и ги избиваше всички. Добре, че дойдеха профти другите и го убиха. Окей, хора, това беше от мен, аз бях с Господи. Изчакай да дойда на спална. Чай да оправя, аз съм жив още. И аз се бия. Аз се бия, аз седа на едно място и държа панел. Знам, виждам, аз те паза до някъде. Чакай, на 2 сърца съм. Хубави. Скоти да даде. Окей, ела тук. Окей, аре, аз умрях. Къде си? Ела тук на обърни се. Къде бе? Видях. Видях та. Чакай, окей, хора, това беше от мен, не се виждам. И аз се виждам, чакай малко. От мен е нови харесват път, лайквайте, сабскрайбвайте за мен и
И същото от мене. Така, лайкайте, сабскрайбвайте, аре чао.